най-много. Цялото интервю за майстрата, с майстрата на контрабаса ще видите, ако останете до край с Панорама. Сега ви представям холандски евродепутат Ханс Ван Бален, председател на Алианса на либералите и демократите в Европа, силна фракция в европейската политика. Превежда Мариана Хил. Welcome to our studio. Добре дошъл в нашето студио. Is it comfortable to be a liberal? Удобно ли е човек да бъде либерал в днешно време? Защото много хора римуват либерал с провал. Странно нещо е това. Защото в Холандия имаме две либерални партии, които водят следващото правителство. В Германия либералната партия FDP излъчи министър на финансите. Макрон се нарича социал-либерал. Значи не виждам такъв проблем да има в Европа. Аз съм горд да съм либерал. Но не са ли обвинявали либералите за всичко? Естествено, аз не ги обвинявам. В Съединените щати всички, който е в крайно ляво, му се вика либерал. Ние не сме такива. Ние сме партия, която уважава икономиката и пазара, но и личните свободи. И казвам, партия, аз съм председател на европейските либерали. Но ние виждаме нова честна в Полша, нови членове на нашето семейство. Това е голям шанс за нас, не е проблем. Как изглежда България от либерална гледна точка отвън? За първи път бях тук в началото на 90-те години. Бедна държава беше, обаче младежите бяха същите, както и в Берлин, и в Амстердам, и в Рим. Сега виждам държава, която напредва. Естествено, трябва да напредва и за бъдеще, но аз съм положително настроен за България като цяло. А за българската политика? Отвън не можеш да посочиш с пръст кой е прав, кой е крив. Но според мен партиите трябва да работят в повече сътрудничество. Но също казах и на телевизията, че крайно десните не трябва да бъдат в управлението. В Холандия имахме такъв опит и когато нещата станаха много тежки по средата на икономическата криза, крайно десните просто обърнаха гръб и излязоха. По време на председателството да имаш екстремисти в правителството е опасно. Вчера казахте обаче, че не сте много добре запознат с подробност на българската политика. Как можете да съдите, че нашите Обединени патриоти са като вашите екстремисти в дясно. Виждам как хора, които са от тая партия, дигат ръце за хитлерийски нацистски поздрав и говорят за това, че другите политици са насекоми и трябва да излязат. Така Ахмед Доган никога не е говорил за етническия мир и етническото многообразие. Ваш български партньор е ДПС. Те перфектни либерали. Няма такова нещо като перфектен либерал, нито перфектен социалист, но в Европейския парламент ние присъстваме и много ги уважаваме. Можете ли да ги критикувате вътре в семейството? Или извън семейството само другите критикуват? Не. Не може да се критикуват само другите. Но в семейството ние си говорим откровенно. Очи в очи. И аз мога да говоря с ДПС много добре. И пак. Имаме ли справедливо отношение към това, което наричаме консервативно дясно или патриотично дясно или националистическо в Европа. Господин Вилдърс същия ли е като госпожа Люпен или Обединените патриоти в България? Не. Разбира се, те са различни. Но и госпожа Люпен и господин Вилдърс и така наречените патриоти тук и другите, те не обединяват хората. Те ги разделят. Това е общия знаменател между тях. И това е лошо. Вилдърс е за Израел. Госпожа Люпен не е за Израел. В Германия не знам. Значи има различия между тях. Абсолютно. Така ли е, че либералите
имат полза от това да имат патриоти от другата страна и когато се критикуват, хората израстват в очите на хората. Всички, които разделят. Ние сме критични към тях. Не само националистите, консерваторите. Всичко, което разделя, ние сме против него. И тук не може и ние да спечелим и крайно десните да спечелят. Това не е добра игра. Защо смятате, че България не я приема в Шенген, въпреки че всички признават, че отговаря на критериите? Една от държавите, която казва не на българско членство, е Холандия. Така е. Много пъти съм бил тук. Говорил съм и с Европейския съюз на полицаите. Всички казват, българите са способни да си пазят границите. И аз казвам, добре, нека да отворим пристанищата и аерогарите да бъдат част от Шенгенското пространство. За летищата и пристанищата няма альтернатива. Значи, ние ще съставим ново правителство, да видим какво ще решате. Но не само Холандия е критично настроена. И Франция, и Берлин. Тук е министър на финансите. Имаме и фактите за Европейския паричен съюз. Ако България отговаря на критериите, може да участва. Ако не, не може. Също и за Шенген. Критериите са важни. Започнах с въпрос за това, що е то да си либерал. А сега искам да свърша с това да питам, а какво е да си еврооптимист в днешни дни, особено след каталунската криза? Факт е, че в Европа има традиция на компромиси за обединение на хората. Защото не може някой винаги да печели, други винаги да губят. В Каталония и Испания мисля, че вътре в конституцията на Испания ще се намери някакво решение, защото Испания е конституционна монархия, така че да има достатъчно, което да задържи каталонците. Така че хората трябва да седнат на масата, да преговарят, но до сега не се е случило. Оптимист ли сте като партия? Да, много оптимист съм. Защото ако видя, разгледам какво се случва в Европейския съюз, популистите от ляво и от дясно, те печелят. Виж, в Франция, в Германия, в Франция. И си ако си песимист, какво можеш да предложиш? Оптимизъм поначало. Не. Оптимизмът е начин на живот. Много ви благодаря, господин Ван Бален. Сега правим един странен, но логичен преход от Европа към Китай. На пръв поглед Биляна Бонева и операторът Владимир Богдански разказват история за археология.